Нова роля, капитан на националния отбор, повече отговорности. Как се чувствате? Нормално се чувствам. Отговорностите едва ли ще са повече от това, което съм правил до сега. Винаги за мен присъствието ми в националния отбор е било отговорност и чест. Така съм се отнасял винаги професионално към присъствието ми в националния отбор. Така че не бих казал, че нещо се променя. Тази млади момчета имам, какви съвети ще им даваш и как ще им помагате? Ми каквото зависи от нас по-опитните, ще им даваме някакви напъствия, ще им помагаме вътре в игрището. Както са ни помагали на нас, когато сме били млади, когато дойдох аз, всички тези по-опитни играчи, които са ми помагали на мен. Ще се опитам да правя това, което са правили те за мен. Все пак, когато има толкова млади момчета, ти вече си капитан, предполагам, че ще се обръщат към теб като лидер. И може би, от три дена сме тук, така че не мога да кажа, че има някакво по-специално отношение към мен. Надявам се да оправдая техните очаквания, ако имат някакви очаквания към мен по-специално.